Дай леко насам. Към мене. Към мене. Аличка, дай насам. А, така. Но спокойно. Плавно. Ако видиш, че пляска, отпускаш шнура. Много голяма! А? Билета. Така ли се фаща риба? Ой! Дръжи, дръжи, дръжи! Спокойно, спокойно. Няма да се плашиш. Спокойно, спокойно. Тук е. Я думала, че у нас крючка сорвала. Няма. Айде. Дръж я да ти снима, Любо. Дръж я да ти снима. А нас не скърнете ми на игре.